съм спал. Таксито да ме кара в моя квартал. Що бе, нека да си правиме комбина, нека да си пееме по трима. 6-7 фенове, 4-5 фенове, стримат много фенове. Като си се моли тя, а когато за две невъзможно. Ако не искаш да си тук, може да намерим друг. Почваме да въртим телефон.